Коя си ти? Аз съм си аз. Независима. За мен в моя живот и в моята кариера това е най-убийственото място, където аз свирих. Америка ми беше една от целите номер едно за живеене и за правене на музика. И ми бяха събрали да покажат, че ето и в България има цветни хора с ново мислене. Защо? Когато си по-различен, ти беше абсолютно неудобен и пречеше на всички. Има хора, дето не си зададат въпроси въобще. Просто си плуват така по течението на реката. Никво такова. Заваля. Силно плаче. Живота трябва да купаме. Иначе е много труден. Човек трябва да е интелигентен, за да не вади лоши дивиденти от свободата.